Римски-Корсаков добре е обобщил цялата... Ние за дирижиране може да си говорим безкрайно много, но всъщност може да го кажем в едно изречение. Оригиналът е на руски, затова ще си позволя така да го кажа. Звучи по-убедително, превеждам го на всякакъв друг език. Не се получава. Дирижирование. Товарищи, это дело тёмное. Помня, че първото ми така музикално събитие в живота беше Травиата. Това си го спомням в операта. Може би бях на 8-9 години. И две неща си спомням, че на другата сутрин след спектакъла аз се събудих с едно много особено чувство, което не можах тогава да дефинирам, но беше едва ли не непознато такова. Не знаех защо, какво се е променило, какво е променило в мене това преживяване. И на по-късен етап, и явно това е останало незабравимо чувство, си дадах сметка, че това е чувство на влюбеност. Направо така, влюбено дете, всъщност. И остави страхотни така белег някакъв. Аз си го спомням това чувство още, мога да го усетя, ако реша. Нали? И по-късно го препознах в живота. Моята покойна баба тогава, която между другото страшно много направи за мен, тя ме изгради като музикант с много жертви и усилия от тази страна, ме попита: ти не искаш ли някой ден да дирижираш? И аз казах: в никакъв случай. Защо? Ще ти кажеш защо. И съм бил прав. Стори ми се много едва ли не затворен в някаква дълбочина, в някаква дупка, едва ли не. Едно тъмно, мрачно, едни еднообразни движения, стоиш там. Беше ми страшно неатрактивно това занятие тогава. По-късен етап, вече малко по-съзрял, не дете, а юноша, пианист, още без амбиции за диригент, без идея за диригент по-скоро. Започнах да, не знам защо и как се случи, но аз бях всеки четвъртък на концерт в концертна зала на Пловдивска филхармония. Нали, имаме учебна програма седмична. Това беше неписаният час в седмичната програма. С малки изключения, целият клас беше там. За 80-те години. Точно Димитър Манов беше главен диригент в това място. Моя професор Казанджиев беше постоянен гост-диригент. Имаше и други гост-диригенти, но точно Димитър Манов, един от големите, много големите български диригенти. Той прекара, може би, най-така силната си творческа част в Колумбия, всъщност.
но след това беше отново в България и имах щастието да гледам неговото изкуство. И винаги беше пълно. 550 места, мисля, че беше тогава концертна зала. Винаги беше пълно и половината от залата, мисля, че беше пълна с ученици от музикално училище. Нас никой не ни е задължавал, карал, изпитвал, бяхте на концерта, какво слушахте, кажете, нали. Това беше една потребност. Освен, че ходих на концерти, играех футбол страшно много в двора на музикалното училище. Имахме футболни отбори. Андрей Андреев беше тогава преподавател по история на музиката и той беше нашият доен. Учителят му по физическо беше нашият треньор. Господин Андонов, учителят по история, беше наш менеджер. Изобщо ние бяхме един полупрофесионален отбор. Наистина играехме страстно футбол. И също така ходихме на концерти. В момента, в който започнах да разбирам от музика, в този се случи, много ясно си спомням, кога за мен, аз като пианист, нали, кога свиренето на пиано за мен стана движение на пръсти и възпроизвеждане на звуци в музициране. Но това беше един много, много рязък завой в моето съзнание. Това беше в моята 15 и половина, да кажем, годишнина. Когато в един момент усетих, че това е инструмент, не оръжие, това е, да, средство за изразяване, средство за послание, средство за удоволствие, средство за преживяване, а не, нали, само някакви физико-акустически закони, които така, нали, по-скоро така от сегашната ми гледна точка съм упражнявал в по-ранната възраст. Когато посегнеш към инструмент, трябва да имаш правилна постановка. Ти по-късно има много големи инструменталисти, цигуари, които свират по невъзможен начин от гледна точка на правилното. Но това трябва да започнеш от някъде и по-добре да е правилно, защото, както примерно в пианото, не бива да си чупиш пръстите. Да си чупиш пръста, значи тая фаланга да придобие обратния ъгъл. Това не е добре. Това прави, пръста става нестабилен и вече контрола върху клавиша е доста по-слаб, по-неудачен, не е добър просто. И пипането вече, контакта не може да усетиш добре. За мен това беше, аз дълго време се борих с това чупене на пръсти, спомням. Моята страст към дирижирането, която си остана такава и до ден днешен, се запали в първия част по хорово дирижиране факултативно. Той не беше задължителен предмет, но беше свободно избираем. И аз си избрах този предмет и никога няма да забравя госпожа Цвета Василкова, която
ми сложи ръцете, както се казва на диригентски език. И този процес трая почти 2 години, защото това беше от 11-ти и 12-ти клас. Имахме ежеседмични занятия и всъщност се случи така, че аз когато отидах в София, аз бях на едно изключително високо техническо ниво, що касае мануална техника. За музикално това е друго нещо. Без да ходя на нито един урок в София, и не ходих, защото бях забравил да подам молба, че искам да ходя. Аз и друг път съм правил такива забавни неща. Веднъж така забравих да си подам документи за стипендии и съответно не получих стипендии. Без да ходя на уроци всъщност, отидах самоподготвен. Също това е един маркантен момент. Отивайки да видя резултатите, по някакъв естествен такъв по естествено решение, отдолу нагоре реших да гледам, защото аз съм някъде, ако съм някъде отдолу, трябва да съм. И вече виждам, няма. И вече почти убеден, че нищо не съм направил. Първото име. И класацията беше по точки, всъщност не беше по азбучен ред, което мен много ми насърчи. И така продължих. Вече втората стъпка беше оркестровото дирижиране. Там нещата също се случиха бързо и лесно. Бях приет в подготвителен клас, после в редовен клас. Имах щастието да работя с професор Казанджиев, един от големите, също много големите български диригенти, композитори, музиканти и личности. Моцарт, Хендел, Мендел. Дай! Следване в Виена също спремина в фонотеката на Анна Гасе, място, което няма да забравя, която по-късно се премести на Гумпендорфенщрасе, Музикферайн. И Щатсопер, естествено, но тогава аз казах, че повече тендирах към симфонизма в този период, затова повече Музикферайн и по-малко Щатсопер, но на едното и на другото място Виенска филхармония. А относно диригентските школи, минал съм през, запознат съм с всички. И всъщност всеки селектира най-накрая най-доброто за него. Изгледал съм всички, без изключение, големи диригенти на прехода на двете столетия в Музикферайн. Бил съм на техните репетиции. Още преди да има интернет, успях да изгледам всичките записи на едни такива видеоплочи. Те бяха като една грамофонна плоча, но доста тежка. Доста тежка, си спомням. Карл Клайбер, не го можах да го видя наживо. Изпуснах го за година, мисля, че от неговия последен концерт в Австрия. Клаудио Абадо, не един концерт, и с берлинска, и с виенска съм го гледал в Виена. Той е, както и Карлос Клайбер, нещо като магиосник, така и Абадо е нещо като магиосник. И това е строго индивидуална техника. Виждал съм хора, диригенти, по-млади, да ги имитират. Не се получава и изглежда конфузно по някакъв начин. Това е, затова казах физиология. Това е физиология, освен интелект. Това е всъщност
Това е дирижирането, освен музикалност, интелект и физиология. Физиката е част, той е инструмента, всъщност, с което реализираш всичко това, което носиш в себе си. Относно диригентската техника, просто с мануални движения да изразяваш музика, да показваш музика, да обясняваш музика на ниво, как да кажа, капелмайстор, имайки предвид коректно да зададеш темпо, коректно да зададеш динамика, коректно да зададеш артикулация и коректно да покажеш някои ритмически фигури. Това всичко може да се случи с ръка. А следващата стъпка вече на дирижирането вече с ръцете си да правиш музика. Защото за да правиш музика, ти трябва да можеш всичките тези технически неща да ги владееш и оттам нататък ти да ги впрегнеш в създаването на тази магия. Вторият етап от дирижирането е вече, използвайки своите технически възможности, да ги спрегнеш в услуга на правенето на музика. Има, примерно, прекрасни музиканти, които колкото и да искаш да ги харесаш като диригенти, не можеш. Просто, когато тялото не е създадено за дирижиране, просто, нали, сигурно има някакъв паралел с спорта, който да направя, но не ми вхрумва в момента. Виждал съм и двете неща. Един прекрасен музикант, който се опитва, но някакси дирижирането му се опъва, да кажем. И обратния вариант, едни прекрасни ръце, в което всичко излиза, но пък там ти липсва малко повече, може би, идеята за музика. Моя професор Лайовиц винаги казва, че работа на диригента е да погледне в дъно, така триизмерната картина на нотите, нали? Защото това, нашето писмо е така, иначе много скромно. Много скромно, твърде скромно, 8 знака и това е общо взето. И техните разновидности. И всичко е една, как да кажа, условност. Тихо, колко тихо, силно, колко силно, остро, колко остро. Нали? Когато се взрееш и направиш точката на събиране на очите на едно определено място, знаете, изниква една тридименционална картина. Е, това и с музиката, също с партитурата се случва в един момент. Виенската класика, и оперетата също, самия Карлос Клайбър, мой, както казах, най-любим диригент, е казал, че това е, може би, най-трудното изкуство, за да го направиш обаче така, както се прави. Зависи от това какви задачи се поставя човек като диригент и докъде иска да стигне. И по-скоро доколко дейността му се заключава в това да организира ансамбъл от музиканти, било то инструменталисти, певци, да са заедно, да са компактни и доколко иска вече да вкара едно дихание в цялата тази компактност и цялата тази организация. Дясната ръка ще започне е тази, която дава, как да кажа, хода на нещата. Тя дефинира темпуса. Нещата вървят с дясната ръка. Като цяло лявата е тази, която показва душата на музиката, ако мога така да кажа, къде, какво,
примерно Карлос Клайбер, толкова съвършено дирижиране, което много по-малко е подчинено на организацията, колкото на душата на музиката. И затова аз си мисля, че неговата, той никога не е бил удовлетворен. Това, което съм гледал от филми и съм чел за него, и винаги е било така. И той винаги е бил към себе си първо недоволен, най-вече, но и от резултата. А всъщност той е направил звездни постижения, неповторими постижения, и то доста време назад. Много трудно на тези диригенти можеш да им отговориш на изискванията в това, в идеята, която тя са. Тя е почти недостижима реално. И да речем за това, Карлос Клайбер, него не го интересува толкова дали ще бъде заедно. Така или че с оркестри, с които работи, той е заедно само себе си, но неговото дирижиране е подчинено единствено изцяло на идеята музика, съвършената музика, без грижата за капелмайсторството, за, ако мога така да кажа, тази базисна диригентска функция, нали, наречена капелмайстор. Аз още в самото начало тръгнах да с лявата ръка и ми правиха забележка да, така, да не се превъзнасяме един вид, а ви по-скоро аз сега ти тук така хубавко си го издирижирай заедно, защото, нали, по-сигурно, разбира се, така ще направя. Но това е въпрос на потребност, трябва да ви кажа. И това може би сигурно се учи, не се учи, не знам. Затова всеки диригент е индивидуален в амониалния си почерк и в музикалния си също така, естествено. За мен само организацията на музикалните ти събития не ми е достатъчно. Мен ми е скучно просто. И затова, може би не съм най-прецизният в своята въобще нагласа за дирижиране, но пък за сметка на това опитвам да извадя колкото може повече живот. Никой музикант никога не е удовлетворен всъщност. Но така или иначе, все пак да вървиш насоката, в която вярваш, а не само да организираш или така, като разпределител на време. И така, това са двете, мога да кажа, тенденции в дирижирането. Едната без другата не може, мисля нито едната. Без другата и вече там процентно всеки си решава според собствените възгледи. И първата така основна част от моята кариера премина в Западна Европа. По-късно, както в 2004-та започнах да работя в Софийска филхармония, 2007-та стана главен диригент на Старозагорската опера. И 2012-та аз напуснах Старозагорска опера, без да имам идея, че веднага ще започна в... Не веднага, но след няколко месеца реално ще започна да работя в Пловдивска опера, всъщност вече беше, да, като институт. Аз се запознах с госпожа Найденова в Стара Загора. Тя беше много дългогодишна, много преди моето пристигане там. Тя беше вече главен режисьор, по-късно главен стан. И усетихме една хубава химия на сътрудничество. Нещата между нас винаги са били много лесни за решаване. И направихме не една-две не лоши продукции там също. Открихме новата опера, Августа Траяна също тогава, по това време някъде се възроди като сценично пространство, форума. И работихме много добре. И в един момент, знаете, то си има един момент на изчерпване. В един момент виждаш, че едно място вече по някакъв начин или не ти стига, или усещаш, че времето там е изтекло. Един спонтанен разговор, така,
решихме, ние не сме лош екип, защо да не пробваме ние самостоятелно да направим някъде нещо. И тогава вече по случайно обстоятелствата имаше отворено място за нов екип на Държавна опера Пловдив. Вечено сторено, започнахме да работим и не се щадяхме. Концертна зала все още тогава си функционираше, макар че беше една полуруина, де-факто. Преживяли сме какви ли не страшни, странни неща с наводнявания, с миризми, така нататък. Много неприятни неща, не искам да си ги спомням. Надявам се, че това ще остане вече в миналото и ще бъде една нова, красива, хубава, удобна концертна зала за работа. Както виждате, операта като музикалната институция на град Пловдив, която далеч не значи, че няма и филхармония, защото симфонизмът продължава да живее трудно. Трудно защо? Защото няма подходящата среда. За един театър никога не е оптимална сцена за симфонично изкуство. И затова сега аз съм и всички мои колеги, може би някои много повече от мен, които живота им е в по-голямата част, им е минал в тази институция, било Пловдивска филхармония, било Пловдивска опера, най-накрая се надяваме да имаме едно акустично пространство, естествено, нормално, където да се работи, където да се репетира, така че един оркестър да има естествена, нормална среда за работа. Говорим за нещо базисно, много се надявам акустиката на новата зала да бъде по-добра от това, което беше. Аз самия ще съм ангажирал вече мои приятели акустици. Много е трудно да намериш много добър акустит от Европа. Те са заети с много години напред, общо взето. Това е нещо много важно, що касае концертна зала. И много бих искал, много се радвам първо, че площада ще завърши с един LED екран огромен, който е част от проекта 10 на 10, който ще излъчва нашите събития. Това ще бъде просто легендарната главна улица, ще завърши с изкуство. Просто така ми се ще да наистина да бъде, както го казвам, и да стане, да се състои един ренесанс на културния живот в смисъл, или аз така в частност казвам симфоничния живот, защото все още институцията музикалната на опера Пловдив има този ресурс. И това е моята, как да кажа, гражданска позиция на човек роден и отрасъл така отчасти и в тази концертна зала. Тя да започне отново пълнокръвно да функционира и да дава тези незабравими мигове и послания на нашите съграждани и не само на тях.